90% от хората не осъзнават какво им правят червата. Хроничният запек вече е масов проблем и не говорим само за дискомфорта, а за реалната опасност. Когато храната застоява в червата, се образуват токсини, които натравят организма ти. Червата ни имат собствено pH или киселинно. В тънките черва то е леко алкално, между 7 и 8 pH, за да може храната да се разгражда и полезните бактерии да се развиват. Ако pH-то или киселинността се наруши, храносмилането се забавя, появява се подуване, газове и запек. Канген водата с по-високото си pH им помага да възстановят баланса. Пия по 2 чаши канген вода сутрин на гладно и усещам огромната разлика. Освен това, започнах и непринудено да ям повече плодове и зеленчуци, тъй като ги почиствам с канген водата, която изтегля от тях всичките пестициди и канцерогени. Тяхният вкус се променя драстично и стават толкова по-свежи, сочни и вкусни, че човек, колкото и да не ги обича, ще ги заобича. Точно както стана и с мен. Пийте вода, която подпомага правилното pH на вашите черва, и мийте зеленчуците от невидимите химии, които бавно, но сигурно се натрупват във вашето тяло и ви тровят. Това е една малка стъпка, която носи огромни промени в храносмилането ви и енергията. А ти знаеш ли какво pH има водата, която пиеш всеки ден? Коментирай!